Това беше танцовия състав от село Бегунци. Сега продължаваме. Ансамбъл за народни песни и танци при Народно читалище Светлина 2013 година, село Бегунци, община Карлово. В своя репертуар ансамбъла представя народни обичаи, трудови процеси, песни и танци от региона на Розовата долина. Взима участие във всички местни регионални празници и събори. Песните, които изпълнява певческата група, са се превърнали в основа на танците. Ръководител и обработка на текста и музиката Румен Начев. Съпровод Николай Таслаков-Гадулка.